английския футбол. В извънредна емисия сме, Ливърпул е шампион. На гости са ни дългогодишни фенове на Ливърпул, наши приятели, познати, Ана Бусон, Гената, Шуци и Петко Петков, Пецата. След 30 години най-накрая Ливърпул стана шампион. Имате ли нужда ли почти на нещо? Сигурни ли сте, че е истина? Вече сте сигурни. Събудихме се 4 сутрин, да? Сигурни сте. Какво е да чакаш толкова дълго време, за да станеш шампион? Гена, може ли ти като най-дългогодишен фен да кажеш първо? Трудно е да... За мен не е чакане. Значи това е като един сърбеж, който не можеш да почешеш. И в един момент, когато установиш, че не можеш, чакаш, игнорираш го, мислиш за друго и караш нататък. Вторият на мислиш, ще има ли още така сърбери? Скоро ще се почешете ли пак? Вече не е толкова важно, според мен. Нали? Една грижа по-малко. Това звучи много добре. Вие какво ще кажете? Ана? Ами за мен е също така и приятен сърбеж, но се надявам, за мен е важно. Може би защото вкъщи си имам и едно футболно съперничество. Да, интересно. И моя съпруг е фен на френски отбор, който до сега нямаше проблеми вкъщи. Бях си шампиони в страната, ПСЖ отбора и единственото, което може да се заяжда с мен е, че ние не сме шампиони в Англия. Сега вече няма да има с какво да се заяжда и се надявам аз да имам още повече поводи. И двама сина, които трябва да бъдат привлечени за правилната кауза. Това е най-добрата кауза. Това е най-добрата кауза. Това ще бъде най-голямото съперничество. Да се покаже всъщност как се прави футбол. За вас какво е? Ами, за мен след една плажна топка е едно подхожно време. Още няколко бъде втори места. След 97 точки, викаш втори. Това мисля, че беше... Челси така ми върна жеста след това подхлъзване и он си злополучен. Имат още да връщат. Имат още да връщат, аз си спомням за преди има да връщат. Те са за други, за Лестър го направиха. Те са даже. Така е. Вие заедно сте ходили на много мачове. Какво усещането така дълго време да ходите изведнъж? Не можахте да отидете да видите на живо, за съжаление. Да, последният всъщност, на който бяхме, беше Нюкасъл Ливърпул и беше изключително странно, защото се трябваше да бъдем в дивките съответно. Пецата беше даже в Копа Техния. Ние бяхме в Платиниум клуба, седяхме си на ръцете, за да не викаме, да не скачаме и да не ръкопляскаме. Беше изключително странно, но беше удоволствие да видим този отбор. Той е същия. И нека да кажем, сега е момента, в който ще се отпразнува титлата на Ливърпул. Ади, ти като фен на Манчестър Юнайтед имаш честта да обръснеш мъжа си. А дали ще го познават Пецата, като отида на матч за година? Дали Пецата ще се познава? Това е много интересен въпрос също. Това наистина е много интересен въпрос. Не са ни разлепили снимките в Нюкасъл. Няма и да ги разлепат. Както казахме, там са наши хора. Наши хора, да. Които винаги са готови да отслужат. След 15 години Пецата ще се види отново бързо. Следния му взем ден подари си новия значка. Така че готвим за новия живот, шампион, да. Вторият мисли, Петър, ще се налага ли така скоро време пак да имаш поводи за тия момент? Ливърпул ще задържи ли нивото? Много се надявам да задържи. Надявам се, защото Клоп е максималист. Той иска постоянно да подобрява нещо. Той е видял много, според мен, неща, които трябва да се подобре в този сезон. И се надявам сега, емоцията ще е голяма за следващия сезон, не съм сигурен, че следващия ще повторим това, но ще има също така много повече. Другата година шампионска лига. Да, трябва да се редува. Ще намерят ли Манчестър Юнайтед по титли скоро? Естествено. Ще бъде. Това е точно и ясно. Това е по-лесно.
по-трудното е това, което при абсолютно други условия на тази история. Това е този ден възможно да имаш 13 стихи за 25 години. Да. При сегашните условия е по-скоро абсурдно. Конкуренцията се развива в тази. Не е като да са само два отбора вече. Пазара е абсолютно различен. Говоря за целия свят. И не само за английски първенства. Сега след тази чума, пазара никой не знае какво ще бъде. Абсолютно никой не знае. Значи, петата е прав, че ние може да се надяваме на нещата, които знаме. Много. Тези, че Клоп е този човек, че отбора е отново добро състояние като възраст, като кохезия по междуси, като лица на его, като интервюно. Но не знаеме какво ще се случи с трансферния пазар, с финансовото състояние на собствениците на клубовете, които да, и на този момент, но също време, но това се подготвя една голяма сделка на висшата лига, където ще дойдат още едни пари. Говоря за Ньюкасъл и... Е, тези пари ще ги видим, ние ще ги усетим след 3-4 години най-рано. А, така. Освен другото, за това го споменах, този модел на, как да кажа, на арабския модел на избелване на чисто политически режими с културни и топни притежания. Този модел работи, ако да кажем, ако работи базата, на която стоят, която е петрола. В момента има проблем с петрола. Възможно е да се случи какви ли не неща по отношение на притежателите на този сорт отбори, които биха могли да повлияват и на бъдещите арбитри за бъдещи притежатели. Едната от идеите на тези инвестиции е, може би, това, че те осъзнават, че петрола ще имат проблем, искат да изградят друг тип бизнеси, които да, така, пак да имат някакви добра доходност. Защото те в много държави започнаха да инвестират и те наистина не идват да купуват едни безусловни футболисти за 120 милиона, ни в Сити и ПСЖ изградиха кампове, изградиха академии, тренировъчна база и то инвестират както се инвестира в правилата. Принципно в Ман Сити това е перфектно отношение към не само към клуба, а и към общността. Значи, аз използваме Ньюкасъл като евентуално така вероятност да смени притежанието си. Това, което съм сигурен, е, че всички фенове на Ньюкасъл, де се каже, ще предпочитат който и да било пред Майк Ап. Точно така е. Всички го предпочитат. От тук нататък е въпросът бъдеще им собствени да отговори на следващите му очакване. Те са свързани с това, нали, да станат да ги спасеш и да не инвестираш и да се отнасяш към предупредително още. Този много специфичен сегмент от пазара, какъвто е футбола, да се отнасяш към него, като съм към по-дайлект или някакъв друг ритейлър. Така е, и заради това в момента всички, както ти каза, само да не е Ашли, който да е възможен. Ето търпецата само, че сме так прилично на Ян Ръш. В момента прилично на Ян Ръш. Значи следващия цел е, че бъде само с инстанция. На Карл Айл в 51-я щат. Точно така, на другото. Да. Сега да се пробваме от 10 години, да бе. Момент. Момент е за много да чакаме. Сега изглежда 53. Супер, супер. Я да видим остатък.
Как му се горе? Тя се шипа си халаш на един ден. Кебаб спайдер стил. Твърдо 15 години на стил. О, как? Дълго време. Мога ли спамо хубаво на стилите? Не ми така си. Иска би машинката. Няма ще играе само песначка. Това е промас. Да я забрал ли съм? Не се забравя тези неща, както и титите не се забравя. Разкажете за някой много интересен момент в тези години, като сте ходили на матчове или някой матч по-специален за вас. Чувствам ли? По-специален. По-специален. Да и пресечени да ще ми пасат в Истанбул. Кари! Тогава аз бях в Габрово, командировка. И Смолшек, който също е член на Ливърпул. Първо си да ви кажа, че беше обследено ден, къде да гледаме матча, защото беше чао да навсякъде. Бяхме дали на някой на някой повър да запитаме, че те бихме били да гледаме матча, а не да се знаят стари. Намерихме едно заведение, ресторанче, бяхме заобиколени само с милонисти. Но по време, като да видим, не си ходим на матчите, ай доста малко. Как се чувствате милонистите на края на матча? Черти като бира, защото имаме някакво баса си хвалата тогава. Няма такъв матч. Няма такъв матч. Това ли е матча на всички, което имаме? Е, това ти не беше лошо. Това не беше един матч там. Да. Това ме така драма, толкова промяна в съдноти, откакто е... И това е абсолютно перфектния футболен матч. И късно е замбито, и не влезе второто по време, и поведе отбора. Да, той ми давайте. Ние направихме най-добрите 6 минути на света. Това бяха много по-добри отбора. Всички го знаят. Така е, да. 27-ма ние бяха много по-добри отбора, но не биха. Тогава Ливърпул беше и всички отбора. Интересно. Инзаги с колен. Инзаги с колен, да. Човека зад камерата е щастлив, като не споменава. Ай, седма. Петя, на тебе, кой ще ти е така един от най-емблематичните моментите, 25-30 години, как е на Ливърпул? О, ще издържа за годината, 2011-та, матч с Уолвърхемптън, първото ми посещение на Анфилд, и е запомнящ се момент. Да усетиш. Вероятно, следващия сезон ще е странно. Тепър ме се забере, как ще се играе. Да, да си има публика. Предполагам, на вас ще ви е нарадно да идете на матч веднага след като... Как да организирате, че като ни този път не за матч, този път за шампионски парад. Това беше риски, да, да, някак си не се получи, всички знаем защо. И... До година, да, да. До година, да, за следващия период може да отиде. Дали ще намерите билети, това ли ще е едно от най-сложното нещо, което... До година няма лета да си им билети, да, ще виж както си. Виж да правя. Какво до година ще направят и Анфилд Роуд Бенд? Така че ще има поне 10 000. Много ви благодаря, беше изключително удоволствие, Петя, при нас да си обръснеш брадата. Пожелавам ви още много радости с Юрген Клоп, тъй като и феновете на Ливърпул го заслужават и Юрген Клоп го заслужава. Аз пожелавам Юрген Клоп да остане в Тесоните, спасибо. Това е важно, ще е най-важното за Ливърпул. Това ще 4 години от този договор и той каза нещо, в смисъл, това са фенски работи, да, но той каза, че 4 години не е лимит. Ами той вече има отвътре заряд да, как да се докаже в Висшата лига да бъде една величина, може би като Сарабек следващия. Те са, може би като да, Рафа Бенитес в един момент става с Калсър. Защото Рафа противно на
всичката логика и смисъл живее в Ливърпул. Живееше 3 години. Където е по-добре да се живее. Толкова свърчил. Еми, може би атмосферата му привлече и затова така се... Не, може би атмосферата му определено не съм. Не, не, като в Пикасо, да. Глъс и не един бистър поток. Аз съм гадал куличка от Теско с чайка върху нея. Бълз долу, бълз мързи. Пикаскет. Кой е изнесъл количката до там? Изисква някакво усилие. Изисква доста даже. Няма как да знаем. Много ви благодаря отново. Ще се радвам да има много поводи още да се виждаме. И пожелавам да отидете да видите парада, когато го обявят. Това е от нас. Имаме нов човек, нов фен на Ливърпул. Започваме да отброяваме.